След втората процедура той беше свалил 7 см от обиколката, от талията си. Днес ще си говорим за така нашумялата отслабваща процедура криолиполиза, която в град Хасково я има само в Diamond Clinic. Какво всъщност е криолиполиза и как действа тя, ще разберем сега. На първо място процедурата криолиполиза служи за отслабване. Тя е малко инвазивна процедура, която чрез контролирано охлаждане унищожава масните клетки под кожата, без да уврежда околните тъкани. С времето тези унищожени масни клетки се изхвърлят по естествен начин от тялото, което води до естествено намаляване на телесната маса. Въпросът ми е, кои зони са най-подходящи за третиране с тази процедура? Криолиполизата е подходяща за третиране на ръце, бедра, паласки, корем. Тоест да разбирам места, които лесно се натрупват мазнини и са трудни за отстраняване. Точно така. Има ли тези вау резултати, които всички искат да видят? Първо е хубаво да вметнем, че ще бъде най-добре за самия пациент, освен да се подложи на процедурата, да спазва и добър хранителен режим с умерено движение. Но освен това, наскоро имахме пациент, който се подложи на 2 процедури през 45 дни. При него резултата наистина беше вау. След втората процедура той беше свалил 7 см от обиколката, от талията си. Искам да ви споделя и за резултат на друга наша пациентка, която след четвърта процедура беше свалила 12 см от обиколката на талията си. Но най-вероятно е спазвала и лек хранителен режим, защото все пак не можем след процедурата да се приберем вкъщи, да изядем 5 кюфтета, да изпием 1 кило ракия и да очакваме да има резултати. Точно така, беше права си. Тя го комбинира с леко натоварване, т.е. движение и по-здравословен хранителен режим. Не е нужно да гладуваме, за да има вау резултати. Точно така. Има ли хора, които не са подходящи за самата процедура? Както всяка процедура, тази също има противопоказания. На първо място казвам бременни и кърмещи жени, хора с студови алергии, с кожни заболявания или наранявания в зоната, която ще се третира, хронични заболявания и проблеми с бъбреците. Колко процедури е нужно да бъдат направени, за да се види крайен резултат? При някои има още веднага след процедурата до 3 см разлика в обиколката, при други след втора процедура, но по учебник се правят 4 процедури през 45 дни, ако са на една зона. Дали процедурата е болезнена? Можеш ли да ни кажеш какво изпитва самия пациент по време на процедурата? И дали има болка и дискомфорт? Самата процедура не е болезнена. Възможно е да се усети лек дискомфорт от пациента, който ще бъде предизвикан от самия студ, който излъчва машината, но болка в никакъв случай. Самата процедура отнема около 60 минути. С подготовка, да, и самата процедура. Цел е хората да получат промяната, която искат с тази процедура. Ние през цялото време ще бъдем до нашите пациенти, ще се стараем да предоставяме полезни съвети относно хранене, движение, ще ги надъхваме да са най-добрата версия на себе си. Тук искам да вметна, че процедурата е подходяща и за спортуващите хора, които искат да постигнат конкретна цел, но само с тренировки понякога не се случват нещата. Точно така, процедурата е много подходяща за трениращи хора. Надградят това, което постигат във фитнеса. Например, тези места, които по-трудно се оформят, като корем и паласки, бедра, могат да подпомогнат този процес с криолиполиза. Да почерпя за хубавата информация, която ни даде, и всички, които имат нужда да свалят някое друго килце, могат да се свържат с Diamond Clinic. Заповядай! Благодаря!